Основните промени са свързани с главния прокурор. Част от депутатите предлагат обвинител номер 1 да се избира и освобождава с 13, а не с 17 гласа от пленума на Висшия съдебен съвет, както и да се въведе механизъм за разследване на главния прокурор. Според заместника на Иван Гешев Борислав Сарафов, обаче това е пряк път към политически репресии. Намирам основната част от тези и предложите текстове за крайно противоконституционни. Ако тези текстове бъдат приети, Конституционният съд ще бъде сезиран. До голяма степен предложенията на различните партии си приличат. Министърът на правосъдието защити законопроекта на Министерския съвет. Не цели нищо да овладява, а напротив. Цели да даде отговори на въпроси, които ги нямат поради единствената причина, че не сме се заели сериозно с тях. От Демократична България допълват предложението. Намаляване на фактическото влияние на главния прокурор върху съдебната власт са изключително важни, за да е ясно на всеки един български гражданин, че няма нито един от нас, който да стои над закона. Продължаваме промяната, пък предлагат да се разчупи строгата форма на досъдебното производство, за да има по-голяма ефективност. Според тях намесата на МВР в разследването на главния прокурор не накърнява правата му. Разследващите полицаи не са част от съдебната система и в този смисъл те биха били по-независими. Възраждане искат да се разшири правото да се обжалват прокурорските актове в досъдебното производство. Факт е, че следствените органи по сегашната уредба в Закона за съдебната власт са изцяло зависими от прокуратурата. А още в началото, заради важността на обсъжданите промени в Наказателно-процесуалния кодекс, комисията откри лично председателят на Народното събрание Вежди Рашидов. Трябва да така да направим, така такива нови закони да се направят сериозни, бавно и мъдро, за да може да върнем доверието в българското правосъдие на българските граждани. След решението на комисията предстои текстовете да бъдат гласувани от всички депутати в пленарната зала.